Това видео ще ти покажа кои са ежегодните изследвания, които е силно препоръчително да правиш редовно, за да си сигурен в доброто си здраве. На първо и задължително място е пълната кръвна картина, ще ти покаже потенциални анемии, инфекции и общото състояние на кръвта ти. На второ място глюкоза и евентуално, ако имате наднормално тегло, инсулин, както и липиден профил, разбирайте добър, лош холестерол и нива на триглицериди, която пък информация от своя страна ще даде яснота за вашето метаболитно и сърдечно-съдово здраве. Трето, здравето на вашия черен дроб чрез маркерите ASAT, ALAT и GGT, както и бъбречни такива като креатинин, урея и други. Четвърто, но не по важност, хормони на щитовидната жлеза, както и репродуктивни такива. Тук е излишно да казвам, че изкривени стойности в който и да от тези хормони сигурно сте сигнал и необходимост от по-нататъчни и задълбочени изследвания. Дефицита на микроелементи става все по-често срещан и затова препоръчвам и задължително изследване на микроелементите витамин D, B12, желязо и феритин, както и магнезии. Последно по важност, добавете маркера CRP протеин, за да сте запознати с евентуални инфекции и възпаления в организма ви, както и евентуално след 40 годишна възраст PCA маркера, е скринингов простатата за мъжете или ехографи посещени при гинеколог за жени. Хранете се адекватно, движете се достатъчно, изследвайте се на всеки 12 до 18 месеца и си свиркайте.